Вие сте в капан. Ключът е стар. Хора! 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 Говори земя. Говори земя. Вие сте в капан. Внимание, внимание! Говори земя. Вие сте в капан. Стар, говори земя, вие сте в капан, ключът е стар, ключът е стар, ключът е стар, говори земя, вие сте в капан, говори земя, вие сте в капан. Кои сте вие? Ние... Какво вие? Добър ден. Добър ден. Какво правите тук? Ние търсихме едно куче. Куче? Да, казва се Никиш. Да сте го видели някъде насам? Ало, колеги, да сте срещали тук насам някъде едно куче на име Никиш? Не. Няма такова куче. Я ми кажете, вие отдавна ли стоите тук? Да. И гледахте ли снимките? Ами... Хареса ли ви? Да. Не. Да. Не. Да. Не. Ай, стига, бе! Има и хубави неща. Ясно. Дай ми якето. Докато се върна всичко тук да е оправено. Ясно? Аз отивам в залата. Добре. Вие елате с мен. Айде.
Как е? Харесва ли? Ами... марсианите не са такива. И не говорят български. Абе, само това да беше. А вие откъде знаете какви са марсиани? Знаем. Всички ние знаем това. Кои сте всички вие? Ами ние... другите вънка... Ние сме... династронавти. Династронавти? Какво значи това? Не разбирате ли? Дин-астронавти. Динамични астронавти. Тогава ги видях за първи път. Отначало мълчаха, но по-късно, когато и аз станах член на Федерацията на династронавтите, те ми разказаха всичко. Всичко започна в онази лятна вечер, когато Димчо, наречен още майор, защото беше последовател на Гагарин, заедно с Рони Дато и Наско Нето, отидоха да видят новата ракета в Детмак. Наско Нето е главен разузнавач, художник и боксер. Рони Дато винаги казва да, когато Наско казва не. Редактор е на печатния орган на астронавтите Народен звезден глас. И главният астронавт майор Димчо, великият навигатор и конструктор на космически кораби. Беше това? Атомна бомба? Метеор, комета? Или може би ракета? И как другите не са забелязали нищо? Тиш. Хей, ти си от Марс, нали? Първите стъпки за овладяването на космоса, тази вековна мечта на човека, бяха сложни и трудни и бяха съпроводени от многобройни и продължителни експерименти на Земята и в пространството. Изстреляни бяха към висините първите примитивни ракети, изведени бяха в орбита първите малки спътници, които оповестиха на света победата над гравитацията. Към звездите полетя и първият човек – Гагарин. И хората проникваха все по-далеч и по-далеч, като разширяваха владенията на човека в космоса. Но да не забравяме, преди хората бяха кучетата, тези незаменими помощници на учените в усилията им да разгадаят природните тайни. Кучетата. Тъкмо те бяха първите живи същества, които навлязаха в космоса.
Първите бяха подложени на опасни експерименти, всевъзможни тежки тренировки в условия, близки до космическите, стартови претоварвания, увеличаващи се главозамайващи ускорения, центрофугално симулиране на увеличена гравитация. Изхвърлени с ракети към висините, те се връщаха на Земята, за да разкрият пред учените промените, настъпили в техните организми. Но те не се оплакваха, безмълвни и всеотдайни. Те откриваха пътя на космонавтите, оставили плеяда безсмъртни имена в историята на астронавтиката. За тях и за великия поход на човека към космоса ще ви разкажем в нашите следващи предавания. Космическата армада наближава червената планета. Никиш! Те искат да унищожат червената планета. Никакво куче. На нас ни трябва само маймун. По-близо до човека. Например, шимпанзе. Ти си шимпанзе. Кой аз е? Гледа ли вчера по телевизията, бе? Хората изпращат кучета, а не маймуни като тебе. Тогава да вземем някой от тараленките, а? Не може. Те сега снимат филм. Аз казвам да. Ако не бяха там разните ми научни кучета, хората на Куково лято щяха да излетят към звездите. Това го знае всеки интелигентен човек. Хайде. А какво пише на пръстена? Тихо, ма! Никиш. Сигурно е на марсиански. А може да е шифър? Не е шифър. Шифър е? Не е шифър. Да. Не. 10 пъти да. 100 пъти не. 1000 пъти да. Чакайте. Ще питам татко, той е режисьор в киното и знае всичко. Само да смееш. Защо? Това е тайна. Разбираш ли? Тайна. Праве, кремиш. Айде, стига па и ти. Айде. А как ли се казва кучето, а? Не знам, ама сигурно Шаро. Глупости. Това куче не е като другите. То или е Плутон, или е Цербер, или е Касиопея. Защо пък Касиопея? То не е момиче. А какво е? Може да е момче. Момиче! А сега да се закълнем. Тони, пиши клетвата. Ние, членовете на съзвездието Стрелец, се заклеваме. Така. Първо, да пазим за вечни времена тайната на намереното космическо куче. Второ, космическото куче да бъде използвано само за космически цели. Ама няма ли да си поиграем малко с него? Ех, тия жени! Само за игри мисля. Трябва там чистото право. Трето, да пазим сцената на живота си намереното космическо куче от бандата на динамичните... И от Саша Кобалтовия внук и от кварталния другар Пухлев. Точно така. И от кварталния другар Пухлев. И последно, който наруши тази клетва, нека му изсъхне дясното ухо. И никога няма да лети с ракетата нито до Марс, нито до другите планети и мъглявини. Мъглявини. Така. Ракетен център Нептун. Подпис. Стига, ма.
да нарисувам едно кръгче. Не е грамотно. Аз ракета ще ми пътува. Хайде. Сега да ви запозная с отряда на динамичните и техния предводител Сашо Кобалтови Юмрук. Наречен така заради страхотната му сила. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Верни синове на своя век, динамичните жадно се хвърлят в нови и нови приключения и всичко това те правят не за удоволствие, не и за слава, а от своя собствена вътрешна необходимост. И колкото повече жар влагат в тях, толкова по-бързо им се насищат. А през това лято план на страстен към цирка. Има една дама, която отлично умее да бръсне, фризира, масажира. И ако някой от мъжете тази вечер, моля, тя да намеря. И докато астронавтите се готвиха да изпратят Никиш на Марс, динамичните образуваха циркова трупа. Вижте кой идва. Фани. Динамичните все още не са построили своя цирк и тя ще трябва да чака деня на тържествената им премиера. Настъпи и денят на тържествената премиера на цирка на динамичните. Програмата бе великолепна и не един световен цирк можеше да изяви. Фани. Тя, разбира се, е верен член на групата на астронавтите и се кани да лети в космоса, но това не й пречи да бъде възторжена почитателка на театралното и цирково изкуство. Тя мечтае да стане певица и актриса. Вижте само. А него се сама предкаче толкова му държи.
Те имаха огромен успех, само едно им липсваше. Дресирани животни, ама истински. Така да, какъв цирк е този, който си няма дресирани животни? Отрядът на динамичните не се примири с това положение и пристъпи към масов подбор на кучета. На Марс, минавай! А сега да видим как астронавтите подготвят своята първа космическа програма. Тихо те! Каква е обстановката? Че не ми чести ги няма. Но другаря пухля в темна на около задни с Соня в стъкънчо. Вани, на пост. И ако се появи враг, свиркаш 3 пъти. Ясно? Дръж. Дръж. Пали. Гитините племенички пак душат нещо. Маре, ще взема аз някой ден да видите как се шпионира. Тихо! Пухле фиони в уста Кънчо.
Обърнете внимание на тази двойка. Тя има да играе важна роля в нашия филм. Големият е другаря Пухлев, известна в нашия квартал личност. Той мрази всичко. Особено много ненавижда детските игри, поради което нашите астронавти избягват да си имат работа с него. Малкият пък е Кънчо. Неговото синче, което отдавна и напразно се стреми да се свърже с астронавтите, та да много приемат в тяхното съзвездие. Пали, уния вече си отидоха. Всеизвестно е, че без добра физическа и морална подготовка в космоса се лети трудно. Ето защо и астронавтите от съзвездие Стрелец се заеха с сериозни тренировки. Така, например, въртят се на един крак около оста си, да се приспособят към въртеливото движение на планетата. Свикват да живеят в безвъздушно пространство и да се движат в безтегловно състояние. Учат се да вървят по повърхността на спътници, изпробват нови парашутни системи и какво ли не още. Докато един ден Димчо сам стана жертва на собствената си безразсъдна смелост. Никиш е вече готов. Сега е наш ред. Кой ще скача, а? Фаня. Тя е най-леко от всички. Овладяването на космоса не минава без жертви. Макар и с счупена ръка, майор Димчо не прекрати експериментите. Астронавтите изпробваха своите атомокарбидни мотори. От този експеримент зависеше цялата им космическа програма.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Атомокарбидните двигатели се оказаха в пълна изправност и ракетата Пегас можеше да отлети към Марс, носейки на борда си кучето чудо Никиш. И тъй всичко бе готово за първия полет до Марс. Настъпи нощта преди старта. Обзети от вълнение, те виждаха в сънищата си картините на своите осъществени мечти. Фани с нейния блян да стане певица. Наско Нето, непобедимият боксер и покорител на планетите. Рони Дато с неговите журналистически стремежи. И главният астронавт, майор Димчо, великият навигатор и конструктор на космически кораби. Ладушкила.
съвсем астронавти, липнали чуден заглас. Но защо сега, когато още тук сме на земята, аз не запея сред вас? Тази песен носи радост, тя е моята светна младост. Слушайте, днес съм сред вас. Ритъмка си опея, но ще я запея, моя И сега ми твои ръце! Фади, не се бой! Аз ще те спася! Отегляй се! Аз ще задържа противника! Патроните свършиха! Синята планета е готова да ви приеме. Синята планета е готова да ви приеме. Включете дюзите за задържане. Включете дюзите за задържане. Край. Край. Аз съм твоят класен наставник. Защо не си на училище? Аз бях на околозвездно пътешествие. А колко време трае то? Ами 2 години. 2 години. 70, а не 2. Ела сега в клас да разкажеш за теорията на Айнщайн. След като отчаяният опит да се снабдят с дресирани животни се провали безславно, в лагера на динамичните настъпи дълбоко униние. Всички номера бяха изиграни. Публиката не се интересуваше повече от тях и артистите бездействаха. Цирковата трупа бе пред разпадане. Сашо Кобалтови Юмрук, режисьор на цирка, напразно изтискваше мозъка си да измисли нови номера.
нищо, ама нищо не му идваше на ум. Отрядът на динамичните бе заплашен с жалка смърт. Докато един ден седяхме ни двама на чашка чай, ти не продума ни една дума, от твоя поглед всичко разбрах. Седяхме там на чашка чай, в една малка сладкарничка. Седяхме ни двама на чашка чай, и не продума. Звездолетът Пегас е готов за старт. Опасност от чуждо посегателство няма. Повадно! Опитното куче е готово да изпълни своя дълг. След малко полетът до Марс ще стане факт! Фани, на пост! До кога се аз, бе? Трябва да кажеш Еврика, както Архимед, когато открил закона на Архимед. Еврика, честна дума. Какво? Ако ви кажа, ще ме вземете ли за главната роля в цирк? Ще видим. Ако не ни моташ много. На! Това куче трябва да бъде наше. Ама как? Така. Знаете ли какво? Хайде да се съюзим с астронавтите. Тогава кучето ще бъде наше и дори ракетата им. Абе, не ни трябват на нас техните ракети. И какво ще си играем с тези завени астронавти, бе? Ще вземат наистина да пратят кучето на Марс и да ги гони тогава. Хайде да спасиме кучето от лапите на астронавтите. И толкова. Има ли други предложения? Хайде тогава. Тръгваме на смъртоносна акция за спасяване на кучето Чудо Никиш. И който пръв го вземем, то ще му стане дресьор. Тръгваме! Чакайте, бе. Ами аз какъв ще стана? Ще видим. Може контрольор. Или пък дресирана мечка. Хайде! Послание до Марс! Драги съседи марсиани, пише ви Земята, пише ви човека. Най-разумното същество на планетата Земя. Това в ракетата не е човек, а куче, макар че е много умно. На Земята имаме шестобална система. И почти всички ние имаме шестици. Например, ракетата, която се казва 9-моторен атомокарбиден звездолет Пегас, е конструиран изключително за мирни цели. Ние не искаме да ви нападнем първи.
и желаем да живеем в мир, както с Марс, така и с всички други планети. Имате ли ни? Обещаваме да ви посетим лично, за да се запознаем с славния марсиански народ. Сега не можем да напуснем планетата Земя, защото навигаторът, нас конето, трябва да отиде на пионерски лагер, а майор Димчо е с счупена ръка. Но когато всичко се оправи, ние ще долетим при вас! Това куче е много умно и то ще долети чак до Марс! Битката бе неравна и жестока. Изненадани, астронавтите не можаха да дадат сериозен отпор. Схватката ненадейно свърши. Динамичните напуснаха бойното поле, не по-малко опустошени от победените астронавти. Но кучето чудо Никиш беше в ръцете им. От този ден космическото куче ставаше дресирано цирково животно. От този ден в нашата махала
пламнаха онези страхотни събития, за които ще разберете във втората серия. Защото астронавтите от съзвездието Стрелец не се примириха с поражението.